Здрасти, ма! Започвам Skywars с митето. И... Ето, Майнкрафт. Ето я. Аз де да знам къде съм. Ето, къде си ти? Бих попитал. Бих попитал къде си ти. При табелите съм. Чакай, стой! Ела при това. Застани пред мен. Митето има нов скин. Хайде. Чакай, какво става, е? 1, 2, 3. Къде си? Аз не знам. Чакай, сега ще видя. Борчета. В средата горящ остров. В средата има горящ остров. Пирамидите ли си? Не. Не сме заедно. Аре, трепай си. Окей. Трябва да се оттепаме, за да бъдем заедно, за да е забавна играта. Чакай. И за да е забавно падък! Да. Аз отде да знам. На 3. Къде? Чакай, къде си ти? Чакай, че с камерата не виждам. Добре, къде? Добре, айде. 1, 2, 3. Къде си? Аз съм пак... В средата има един остров, дето гори. Там си. Аз качвай да те. Джамп. А ти къде си? Паднахме. Само трябва да вземам малко камъни. Аз събирам тук работите. Чакай да дам, защото ти си лесна мишена. Ойрон Кюко. Да, не, защото те падне. Не, казах Айрон Кирка. Ай, Падна ли? Чакайте, ще спрем клипа за малко. Ето го митето. Остана без блокове и не знае на къде да ходи. Ти да се утепа. Не съм. Взели ти сърца. Тук има чест. Къде? Аз не те виждам. Къде съм? Утепаха ме. Аз не знам откъде идва. Какво съм ти виновен? Да. Другия път ще снимаме Марков да Нинджа. Аз отде да знам. При табелите. На табелите. Ало, тук съм. Аре, отивай там. Ето тук. Окей, 3, 2, 1, джъмп! Къде си? При къщите, нали? Да! Тя скачай. Тук сме бахти луксовете. Скачай. Ето видях. Ето, виждаш ли? Стой! Стой малко. Къде падам? Падна при лукса. Да. Не знаех, че често е от другата страна, затова ще чупа прозорците. Ама къв съм нелуксозен, Аз правя така. Ендър перо. Идвам при теб веднага. Окей. Дори 3 ендър перо. Па супер, ще ми дадеш поне една. Да.
Чакай. Аз не знам. Сега влизам във вратата на Ями. В тайната врата на Ями. Която в честа има лук. Ро-до-до-до-до-до. Кой е тука? Ти си. Сори, пробен тест. Да. Просто се криеме тук. Докато играчите не свършат и пак ще оцеляваме. И ще има втора част на клипа. За сега до скоро!